Лучо Балтанов отново титуляр, този път на коляжи с екипа на Ботев Пловдив. Начало на матча, Васимир Ехатип даде на първия съдийски сигнал и Славия опитва първата атака. Свободен удар в полза на Славия. Тони Тасев с центриране в наказателното поле. Топката отклонена след това Виячки. Дали тя премина гол линията, отсъдена и засада. С традиционното вече леко закъснение Васимир Ехатип заедно с Николай Поп Николов. Ето как Ероудост отклони топката и точно след това отклоняване на топката Емил Виячки бе в 20-та минута на двобоя започва да тече. Ботев Славия 0-0 на колежа. Голев този път по-различи изпълнение. Герев и спасяване на Николай Кръстев. Още един шанс за канарчета. Този път Баруан игра с глава. Получи си рикошет. Или пак не. Решението на съдийската бригада е удар от вратата. Това бе най-доброто изпълнение на Красиян Колев от началото на двобоя. Виктор Генев категорично надигра Емил Виячки в тази ситуация. Удара му обаче бе попадна точно във вратаря на Славия. Добра реакция на Николай Кръстев, но в случая той просто трябваше да бъде на точното място. Това атака на Славия. Дост добре комбинира с Тони Тасев, който влиза към наказателното поле. Центриране. Суарес към Галин Иванов. Шут на Иванов! Още едно неточно изпълнение. Този много добре възстанови позицията си Папазов. Това попречи на Дост да пробие към наказателното поле. Отлично подаване на Галин Иванов към Тумбак. Удар на Тумбак! Града! Прекрасна атака на Славия, само с един пас Галин Иванов матира защитата на Ботев Пловдив. Само след малко отново ще видим ситуацията, защото Галин Иванов направи превъзходен извеждащ пас и наистина жалко, че това изпълнение на капитана на белите и в последствие на Ертан Тубак не се превърна в каузата Ботев. Още един шанс за Славия. Дали това не е директен удар в страни от вратата, обаче на Тони Тасев е този опит. Интересно решение на футболиста на Славия. Директно да прати топката и да изненада Аргилашкия. Видяхте и от това повторение колко близо мина топката до Балтанов. Перера. Добре се развива тази атака на Ботев. Шанс за Секулич. Той решава да смени посоката. Секулич! Спасяване на Николай Кръстев. Шанс за Папазов. Ще опита ли удар? Шут на Папазов. Топката се удари в крака на Емил Виячки. И отново Ботев Пловдив не може да отбележи. Аплодисментите тук са изцяло за Николай Кръстев, който спаси Славия в този момент. Добра игра на Мартин Секулич, който се отскубна от защитата, елиминира по страхотен начин Емил Виячки. Първо с рязката смяна на посоката, след това отвори Секулич. Отново възможност пред нападателя на Ботев. Хубаво движение този път. Една идея си поведе по-дълго топката. Шанс за Минко! Спасяване на Николай Кръстев! Този път това можем да кажем, че бе най-доброто спасяване на Ники Кръстев от началото на двобоя. Тук трябваше много. За негово съжаление обаче отново Николай Кръстев показва на своята класа. Впоследствие нарушение на Антуан Баруан срещу Ертан Тумбак. А след това тази реакция му донесе и официалното предупреждение. Голяма борба между трима футболисти в бяло. Играчите на Ботев някак си Ахмедов. Хубаво подаване към Тони Тасев. Шанс за Славия. Ертан Тумбак с удар покрай вратата. Още един пропуснат шанс за белите. Имаше преди това ситуация, при която може би ще бъде погледнато дали нямаше нарушение в наказателното поле. Ето тук Тони Тасев, който по-скоро се спъна от топката.
няма какво да се търси. Тук е свободни удар. Галин Иванов с пространство пред себе си може да потърси удар. Отказа се. Суарес, подаване за Ахмедов, той реши с пета да завършва. При падането си и контузия Аргилашки може би много лошо падна Ахмед Ахмедов върху вратаря на Ботев Пловдив. Не успя централният нападател да засече по най-добрия начин топката. Леко назад му дойде. Това го принуди да търси интересен завършик с левия крак, с пета. Колев. Полуподаване за Секулич. Той към Баруан. Шут на Баруан Греда. Джеймс е това, ще достигне пръв до топката. Неговия удар обаче е блокиран от Керчев. Минков. Поредно центриране. Секулич скача изпреварен обаче от защитник в бяло. Удара на Джеймс е това. Още веднъж Секулич успя да се завърти. Намери Антуан Баруан, който не нанесе най-убедителния удар, който може в тази ситуация, но все пак насочи топката към вратата и оцели града, а след това Минтослав Керчев с решителен шпагат. 0 на 0 бе последния матч преди реконструкцията на стадион Христо Ботев, вече преди доста време срещу Берое, така че шанс за Ботев и отново топка в ръцете на Николай Кръстев, изпревари той Траоре. При малко стана въпрос за градата, която Ертан Тобак удари през първото точното място. Иван Минчев има възможност за удар. Ето го и него. Ето ви първият точен удар и първото спасяване на Георгия Аргилашки. И обаче загуби топката. И това е край на двубоя. Не останаха доволни част от феновете, защото Ботев бе готов за контратака. В крайна сметка, край на матча 0 на 0 между Ботев, Пловдив и Славия след 20.